Здравейте, твичери! Днес темата е малко по-различна, няма сме на риболов. С мен се свързаха едни готини хора, които се занимават с почистването на България и в това тя да бъде по-чиста. За какво говорим? Всичките знаете, че всяка година се прави нещо подобно на това, което правят BTV. Всяка пролет се почистват различни кътчета на България и всяка година букулка става все повече и повече, въпреки че се почистват. На никой от нас не му е приятно като ходи за риба, да гледа букуци, да гази в кенчета бира, да има сметища и общо взето в това се превърнали реките ни в последно време. Видя се, чрез такива кампании за почистване, резултата е нулев, всяка година си е едно и също, продължава да се трупат букуците, днеска се пълна чували, утре пак има мизерия, въпросът е как това може да се предотврати трайно, а не всяка година хората да пълнат чувалите. Хората, които се свързаха с мен, имат това решение как това да стане трайно. Разбира се, е въпрос на култура и ние трябва да положим някакви усилия все пак за това да се случи. Така че на всички да бъде по-чисто, по-приятно. Знаете замърсяванията с океаните. Общо взето виждате как китовете умират, защото гълтат пластмаса. Също се случва и с костенурките и с другите морски обитатели, има острови от пластмасови бутилки. На нас това ни спи малко далечно, защото ние сме далеч от океаните, но пък същото е и при нас. Виждали сме деформирани пастърви, колеги са показвали снимки на пастърви, които буквално са се деформирали, защото някакъв пръстен е заседнал в нея и тя си расте с него и е цялата окървавена, но няма как да се измъкне от това. Аз съм виждал лично задушени риби в найлонови бликчета, така че това, което се случва на океаните с китовете, костенурките и така нататък и с другите морски обитатели, се случва и при нас, просто не се вижда от всеки. Този пример, който трябва да дадем и по-точно, защото и на мен не ми е ясно как се получава. Окей, нали, не оставяй, когато си сред природата, не оставяй нищо друго, освен стъпките си. Това е окей, обаче какво трябва да направим, за да предотвратим, защото явно не всеки от нас има тази култура да си събира след като е след природата, схвърлят се всевъзможни глупости и съответно замърсяването се трупа и става все повече и повече. Николай се свърза с мен и ми разказа за Zero Waste и за Блашка. Здравей, Николай! Здрасти! Да ни кажеш какво ще има, някакво събитие и какво общо взето вие правите. Значи идеята е, както се е поступил снега, като вече се са оказали всички бокулци, ние да вземем някакви мерки, да отидем всички доброволци, които имат свободно време и желание природата да изглежда по-добре, отколкото изглежда в момента, да почистим Панчарево, като едно начало. Тоест, пичове, ще чистим Панчарево. Който иска да заповяда, къде и кога? Значи датата е 13 април, което е събота, супер удобен ден за почистване. В 11 часа всеки да може хубаво да се наспи, да се закуси, да се изгледа анимационните филмчета и идва тогава вече да чисти. И идеята е да покажем, там ще има хора от Нулев отпадък в България, които ще разкажат... Нулев отпадък, да. Които ще... Това ще е интересно и за мен за Нулеви отпадък. Сега предполагам, че Блашка ще ни разкаже малко, ще ни въведе така в началото на нулевия отпадък или Zero Waste и вече там на място на всеки ще му бъде обяснено какво представлява. Готиното на това почистване на тази инициатива е, че не само ще изчистим, ще изрием всичките буклуци, но и ще се стремим да ги съберем разделно и да научим кои могат да бъдат рециклирани и кои не могат да бъдат рециклирани. Всъщност, това е големия проблем, че много голяма част от бокуците, около 60%, не могат да бъдат рециклирани. Да. Е хубаво да се стремим да използваме продукти, които не са за еднократна употреба. Да, ясно. Това ще ни го обясни в детайл Блашка. Пък за почистването ще направим, освен кампанията, която ще правят Нулев отпадък. Аз така или иначе бях решил да правя моя своя собствена и просто ни се напаснаха много готино нещата и ще направим нещо заедно. Моята идея преди Ники да се свърже с мен беше да отидем да почистим Панчарево и да дадем пример и така и другите, всеки който почисти и покаже видео, сподели видеото в Twitch Fishing страницата в Facebook отдолу под коментар, в коментар видео как събира 120
литра чувал с боклуци и го изхвърля съответно в бунището, а не само да го... Всеки, който събере чувал 120 литра с боклук, направи видео за това как го е събрал и че го е изхвърлил в кофата за боклук, ще има шанс да участва за 5 воблера. Така всичките тези, които са направили подобен клип, ще участват в томбола и приемо ще се раздадат 5 воблера по моя избор, като доставката съответно ще е за моя сметка и отделно още 5 ще спечелят по един стикер. Така че нека направим, съчетаем полезното с приятното и ще се видим на Панчарело на 13 април, сега да разясним какво е Zero Waste. Здравейте, това е Влашка, за която ви говорих. Тя ще ни разясни за нулеви отпадък или така известния Zero Waste, което на мен абсолютно нищо не ми говори, е доста ново за мен. Много се радвам, че нищо не ти говори. Сега гледай как се прави урок в 3 минути. Нулеви отпадък, философията се базира на 5 принципа. Първият от които е да се откажем. Да се откажем от нещата, от които нямаме нужда, като пластмасови бутилки, нейлонови трубички и всякакви други тип сламки, които създават отпадък, който не може да се рециклира, остава в природата, нагледаме го около нас и му се радваме. Аз и нося някакви такива шишета, които са алуминиеви или така нататък, но свикнахме вече с нейлоновите турбички да се пазарува от магазина. В смисъл, аз помня моето детство, как всеки си имаше някаква така капронова турбичка и букулка се изхвърляше от кофата, слизаш от блока, хвърляш кофата, след това си миеш кофата и си я слагаш. А сега вече всичко е с нейлон. Всичко е с нейлон, защото се оказа, че нейлонът е много лесен и в същото време и ефтин и е лесен за употреба, защото използваш, хвърляш и повече не го мислиш. Пък да. Нали, с кофата има едно много малко усилие, което влагаш. Обаче резултата, ако го вложиш това усилие, е, че намаляваш отпадъка. Ние в момента се убиваме природата около себе си и самите нас от някакъв минимален мързъл. Точно, да, много добре го каза, наистина. Аз много често го казвам това, много малко усилие трябва, което не коства нищо от нашето време, но пък определя нашето бъдеще. И то дори не е нашето бъдеще, нашето настояще. Това какво ще живеем, определяме ние. И ако ние живеем сред боклуци, повярвайте ми, причината сме ние. Много. Да, аз това го виждам при нашите колеги рибари, смисъл ние като ходим и говорим, ние общо не ги разделям, защото всички правим еднакво боклуци, някой го събираме, някой не го събират и общо взето стана така, че в момента газим в боклуци на топ местата, които са за риболов, вътре всичко е в бирени бутилки, в кенчета, фасове от цигари и други такива отпадъци, които явно че не се разграждат, ми само се трупат. Именно заради това, даже първия принцип много логически би се свързал с това, което рибарите използват. Тук е момента да кажем не на някои неща, които знаем, че остават в природата, свикнали са да ги хвърлят. Да. Е момента е да кажем не, да не го правим. И следва и втория принцип, който е да намалим потреблението на тези неща, които потребяваме в ежедневието. На мен тук любимия ми пример е с паста за зъби, който мисля, че към всички би се отнасял, защото всички използваме паста за зъби. Нали знаем рекламите, тези готини, симпатични хора, които слагат едно стабилно количество върху четката за зъби. Да. А истината е, че ти трябва около една четвърт, дори понякога една пета от тази паста, за да има същия ефект върху зъбите, като предпазване и като защита, да, и като почистване. И това е един много близък до всички нас пример, който можем да приложим веднага. Третия принцип е да преизползваме. И тук идеята е да използваме отново и отново нещата, които можем, като платнени трубички. Просто да си носим нашата трубичка. Или, да, тук малко изчезвам от камера, но бутилка. Смисъл, бутилката за многократна употреба. Аз не съм скоро... Точно такива си нося и аз за риболов, само че моята е черна, не е розова. Аз съм момиче, нали? Нека е розова. Идеята е, че веднъж вземайки решение да използваш такава преизползваема бутилка, ти елиминираш едни други потенциално закупени от теб, да речем 200 бутилки на година. Защото толкова сме свикнали с пластмасовата бутилка, която си купуваме от будката. Да. И когато изпиваме за около 20-30 минути, свърляме директно в кофата. За съжаление, очевидно, нали, ние видяхме тук, отива и в реката, което е страшно. Да, дори да я хвърлиш в кофата, може да я духне вятъра и така нататък. Да, защото е толкова лека тази пластмаса. Едни такива пластмасови кутии за риболов, които са с червеи, това как би могло да се избегне. И хората ги използват, след това ги хвърлят, както и пликовете от захранката. Кутийки за многократна употреба, в които може да слагаме червеите.
Да, аз се сещам като дете. Някакво това също нещо го правихме да. В буркани, стъклени. В буркани, да, това би било чудесно. Аз също сега се сещам, баща ми е рибар. И винаги в някакви такива малки бурканчета от девешка храна си спомням още червите, които си го връщаше после си го пълнеше пак от там, където си купуваш червите. Не знам не съм това как дали би работило. Ето ти казваш, че миналото го имаше, да. Миналото го имаше. Ами ние доста неща от миналото ги връщаме в момента в настоящето, като това използване на турби, бутилки и подобни. Да, т.е. това са едни от нещата, които да използваме за многократна употреба. Това би било едно решение, но наистина пак да се върна към това, какво ние правим като самостоятелна личност. Тоест, ако ние не решим да си го съберем в крайна сметка, да си го върнем поне до кофата да го изхвърлим, ако не от дома, да. То да го изхвърлим в кофата, не да го оставяме сред природата. Ако нещо не е на природата, не го оставите, на нея не ни трябва, тя си има каквото ни трябва. Така че вашите нейлонови пликчета, нашите нейлонови пликчета и нашите да. Кутийки и бокучета не са, място им не е там. Да разкажа за четвъртия принцип. Да разкажа за четвъртия принцип, рециклирането. Сега, това не и трябва на природата. Плика от Лидо. Добре, сега, събираме. Мислят е, че това нещо ще остане стотици години. Нали? То е тръгнало да се разгражда. Да, защото кой знае от колко години е тук. Но отново, изглежда като от много години да е тук. Реалността с това пликче е, че то ще остане стотици години и дори в някакъв момент аз и ти да не можем да го видим отвъд тук. То е защото се е превърнал в една микропластмаса, която отива директно в реката, оттам в океана. Рибите го поглъщат. Ние си купуваме рибката, хапваме си я и накрая последните изследвания са, че в човешкия организъм има пластмаса. Да, аз това го четох някъде и ми се стори много интересно. Чрез рибата, която приемаме чрез водата, има наслагване на микропластмаса в нас. Интересно е плашещо. И не знам, на мен ми звучи ужасно да знам, че мога да консумирам риба, в която има пластмаса и накрая в организъм има пластмаса. Надявам се да всички да ми звучи плашещо, защото ми се струва, че почваме такива фрапиращи новини да ги приемаме като по-толкова, да. Не съм аз си мислим, ама може и да сме ние с пластмаса вътре. Да. Остава ни да разкажем за четвъртия и пети принцип. Четвъртия принцип е рециклирането, познат за много от нас. Много, много важен принцип. Особено когато става въпрос за отпадъци, които може би няма как да пропуснем, да генерираме. То в такъв случай задължително рециклирайте. И що се отнася до рибарите и техните принадлежности, нашата молба естествено би била просто събирайте отпадъка, който генерирате по време на риболов и го изхвърляте в предназначените за това места. Така определено помагате и за повече риба в бъдеще. Петия принцип е принципа за компостирането. Компостирането, както една приятелка наскоро реагира, като казах думата компостиране, каза, това е някакъв уред за палачинки, нали? Аз казах, не е уред за палачинки. Всъщност компостирането е процесът, който превръща обелки и отпадъци от кухнята, биологичен отпадък, като обелки на тиквички, краставици, всякакви плодове и зеленчуци, черупки от яйца, в свежа пръст. Пръст, богата на много микроорганизми, която е много, много полезна и важна, с която можем да наторяваме нашите градинки, ако имаме такива, или ако нямаме, то между блоковите пространства в квартала, в който живеем, или парка, който е близо до нас, или района, който ще почистваме на 13 април в Панчарево. Направо да си ви поканя, хора, на 13 април в 11 часа стената в Панчарево ще почистим едни от замърсените участъци около езерото. На 13 април от 11 часа на стената на Панчарево ще се видим заедно с хората от Нулев отпадък, които видяхме, и ние от Twitch Fishing ще сме там да почистваме. Разбрахте за играта и за giveaway-та, които ви споменах малко по-рано. Ще викна някои от героите в моите видеа, които са участвали в Twitch Fishing, така че там ще може да се видим и да направим нещо полезно. Ще се видим на стената на Панчарево с вас. Не забравяйте да се абонирате за събитието и ще ви чакам там. Ай!